В разград комисия с председател общинския съветник Кина Дякова е обявила за спечелил конкурса за директор на Диагностично-консултативен център 1 единствения кандидат, доктор Николай Денев. Конкурса за възлагане на управлението на ДКЦ-то премина на три етапа. Първият бе проверка на съответствието на представените документи с предварително обявените изисквания. Вторият етап бе за оценяване на представената от кандидата програма за развитие на дкц за тригодишен период. Заключителният етап се състоеше в събеседване с кандидата. Средно аритметичната оценка на доктор Николай Денев е отличен 5,90 при минимална изискуема много добър 4,50. Предложението на комисията е Общинския съвет да одобри извършеното класиране и определение за спечелил кандидат. Ако това стане, на доктор Николай Денев ще бъде възложено управлението за нов тригодишен мандат. Изборът на управител съвпадна с обновлението на зеленото пространство край поликлиниката. Парстрой сгради две цветни фигури, ремонтирани са всички клоцове, подменена изцяло дървесната растителност около входа. В новата управленска програма е заложено и подобрение на обслужването на пациентите в Диагностично-консултативния център.